Един от претендентите, може би за медал, вече извън играта. 8 остават. Всеки със своите амбиции. Кой обаче ще е най-амбициран да достигне до златото? Кой ще има най-големи възможности да го постигне? Отлично начало на Филипо Торто. Виждате вече колко успява да изпревари Пабло Матео. Филипо Торто, Есаоса де Сало. Уилям Реай също с много добро бягане. Но в крайна сметка победата ще бъде за Тимоти Мументалер, който печели златото за Швейцария с 20 секунди и 28 стотни. Буквално